Корайма Торес, Освалдо Риос, Хенри Сото в серийния филм «Касандра». По идея на Делия Фиайо. Участват още Раул Хикес, Карменсита Падрон, Нури Флорес, Есперанса Магас, Александър Милич, Карлос Ареаса, Илене Родригес, Иван Тамайо, Лоли Санчес, Фернандо Флорес, Вероника Кортес, Хуан Франкис, Ерика Медина, Рафаел Ромеро, Сесилия Вилереал, Роберто Мол, Мими Силс, Мануел Есколано и други. Режисьор Грацио Данджело. 13-ти епизод. Защо ще предизвикам гнева на Чар? По-точно ревността. Мисля, че ревността ще накара ръката му да трепне тази вечер. Защо трябва да ревнува? Защото на първия ред седи твоят господин. Какво правиш тук, палячо? Говорех с Касандра. Не искам да те виждам близо до нея. От какво се боиш, Рандо? Не ми е приятно. Няма да позволя нито на теб, нито на друг. Тя е моя. Върви да си измиеш лицето, палячо. Ела. Циганката, за която ти говорих. Май те сваля. Голям късметлия си. Късметлия? Да. Не, братле, тя е циганка. Може да е красива, но е циганка. Не подхожда на Игнасио Контрерас. Не знам как да ти обясня. Погледът му е толкова студен, толкова равнодушен. Сякаш е друг, сякаш ме гледа с други очи. Не отиде ли да купиш гримове? Мислех, че си в града. Не, Касандра ще ме придружи. Отиде да се облече. А аз ще я чакам тук. Къде каза, че ще водиш Касандра? В града. Тя няма да дойде с теб. Ще дойде. И не се опитвай да я спреш. Безмислено е. По дяволите! Защитавай се! Защитавай се, палячо! Защитавай се! Защитавай се! Внимавай! Ще те убия! Пусни ножа! Остави ме! Не се бъркай! Не се бъркай! Ела тук! Внимавай! Помощ! Елате! Пусни ме! Какво става тук? Ще го убия! Ще му изтръгна сърцето! Пуснете ме, по дяволите! Ранилите! Пуснете ме, по дяволите! Ранели си? Не, само ме отраска. Върви, момче, моля те, излез! Излизай! Ще те убия! Стига! Какво стана? Нищо. Тези цигани ще ме подлудят с ревността си. За нищо. Касандра няма нищо с Томас. Те са само приятели. Пуснете ме! Стига! Къде е ножа?
Дайте ми ножа! Не. Дай го на мен. Ще ти го дам, когато се успокоиш. Простете, че закъснях. Красива циганко. Николасин, защо се забави толкова? Чакам те от половин час. Баба ще се върне. Отиде да пере на ръката и ако ме види, няма да ме пусне с теб. Трябваше да си сменя ризата. Изцапа се, когато паднах. Но вече съм готов. Тръгваме ли? Да, хайде. Хайде. Успокои ли се? Трябва да се научиш да се владееш, момче. Трябва да можеш да владееш чувствата си. Нищо не може да спре един циганин, когато изпадне в ярост. Ти ни познаваш добре, старче. Трябва да го знаеш. Виж, Рандо, от години общувам с цигани. В цирка винаги е имало цигани. Познавах баща ти и много възрастни хора от вашия народ. Някои починаха, други се родиха и пораснах близо до нас. Естествено, че ви познавам. Но това, което не мога да разбера, което не мога да си обясня, е защо, след като времето минава, вие си оставате същите, с същите обичаи, с същите проблеми. Защо не се развивате? Защо не можете да се интегрирате и да живеете по-добре? Не знаеш какво говориш, старче. От векове моят народ обикаля света. Успели сме да се съхраним, защото сме верни на традициите си, на корените си. Ако бяхме се приспособили към новите времена, цивилизацията щеше да ни погълне и щяхме да изчезнем. Но цивилизацията си има предимства. Бихте могли да живеете по-добре, да имате собственост, да работите. Работата не е създадена за нас. Нито връзките, нито амбициите. Циганинът не притежава нищо. Само свободата си. Откакто предците ни са тръгнали от Египет, ние сме свободни под всяко небе. Днес сме тук. Утре заминаваме да търсим нови чужди земи. И това е прекрасен живот. Свободен. Добре, това е ясно, приемам го. Но другото, момче, защо трябва да се биете за глупости? И най-вече, защо е тази безпричинна ревност? Касандра ти е вярна. Нима се съмняваш в нея? Ревността е част от любовта на циганина. Така е. Трябва да бъдем предпазливи, старче. Измяната на едни роми завършва само по един начин. Със смърт. Сега ми върни ножа. Виждаш ли? Успокоих се. Надявам се да го използваш справедливо. Моята справедливост е различна. Запомни го.
Нова година, нов късмет. Реших да изхвърля всички дрехи, които не нося. Жалко е, госпожице, всички са нови. Да, но щом ги купя, вече не ми харесват. Виж тази, обличала съм я само веднъж. Жал ми е, съвсем нова е. Подари я на някого. Но първо виж дали ти няма да си избереш нещо. Имам и обувки, които мога да ти дам. Ще ти станат, защото носиш същия номер. Има и чанти. Може да вземеш всичко, което ще хвърля. Благодаря, госпожице. Много сте любезна. Извинете. Здравей, Офелия. Здравейте. Как сте? Добре, благодаря. Оправих дрехите, които Матиас ми върна, защото госпожа Ерминия не ги харесала. Виж, Офелия, може да вземеш нещо за дъщеря си. Какво е това? Дрехи, които не искам. Росаура ще вземе някой. Разберете се. Благодаря, госпожице Чабела, че се сетихте за дъщеря ми. Какви хубави дрехи. Господи, госпожица Чабела носи същия размер като дъщеря ми. Избери си, за да видя какво мога да взема. Не, аз не искам. Вземи всичко. Не бъди глупава. Виж тази блуза, ще ти стане, нали? Хайде. Съвсем нова е. Казах, че не искам, вземи всичко. Ще ти дам торба да ги сложиш. Виж този халат. Боже, колко е елегантен. Дъщеря ми няма нито един. Как бих могла да я купя? Каква красота! А това? Това изглежда старо, носено. Но сигурно е струвало куп пари. Нали? Теб май те обижда да ти подаряват носени дрехи. Каква е тази гордост, Росаура? Ти знаеш, че когато човек е беден, трябва да преглътне гордостта си, да приеме услугите, които му правят господата и да не го смята за унижение. Не е унижение, а болка, мъка. Особено когато идва от нея. И защо? Защо? Защото не бива да се държи така с мен. Да, за това си права. Тя трябва да те уважава повече. Ти я отгледа, грижи се за нея, откакто я намерихте пред вратата на къщата. Сигурно я обичаш като дъщеря. Но, скъпа, тук не се държат с нея като с храненица. Господи, Боже, тя зае мястото на госпожица Андрейна и на дъщеря й, ако беше жива. И много се възгордя. Всички я глезят. Господин Алфонсо, госпожа Ерминия. А господин Игнасио? Той е толкова надут, но и угажда. Задоволява всичките и капризи, сякаш му е дъщеря. Аз се радвам, че й угаждат. Тогава защо се оплакваш? Офелия, как е дъщеря ти? Виж това. Ще й стои чудесно. Това е прекрасен коледен подарък. Ами дъщеря ми е все така. Откакто се разболя, легна, не желая да се движи, не иска да прави никакви усилия, нищо. Живее в някакъв свой свят. Благодаря ви, госпожице. Заповядайте. Благодаря, довиждане. Всичко хубаво. Какво желаете, госпожице? Не, нищо, благодаря. Разглеждам. Имаме много красиви дрехи. Разгледайте ги. Там са, госпожице. Вижте, нуждая се от информация и мисля, че можете да ми помогнете. Кажете, госпожице. Случайно да знаете кой е господин Игнасио Контрерас? Разбира се. Кой не познава господин Игнасио? Той е един от синовете на господина Роча. Те са едно от най-важните семейства в града. Знаете ли къде живеят? Разбира се. Къщата им се намира на края на главната улица. Казва се Вила Милагрос. Милагрос? Така се казваше първата жена на господина Роча. Той овдовя и се ожени повторно за госпожа Ерминия, но не смени името на къщата. Вижте, госпожице, хайде да ви продам нещо. На мен? Да, вижте. Пробвайте. Хубаво е, нали?
Но как ще я купя? Не виждате ли, че съм циганка? Няма значение, пробвайте я. Не, аз съм циганка. Моля ви. Касандра, аз съм почти готов. Я да видя. Какво? Ще ме придружиш ли до едно място? Разбира се, принцесо. Благодаря ви за информацията. Няма защо. На вашите услуги. Къде искаш да отидем? Да посетим някого. Кого? Един мой познат. Ела. Трябва да купя още нещо. Какво общо има циганката с това семейство? Hay un trapecista llamado Rufino, Rufino se llama, y trabaja en el circo de Don Marcelino. ¿Y el fin? Какво стана с Рандо? Bueno, logré... Успях да го задържа малко. Взех му ножа. Знаеш, че циганин без нож е като без дрехи. Да. После се успокои и трябваше да му го върна. Не знам, не вярвам на това момче. Имам чувството, че... Не знам, изпитвам страх. Касандра тръгна ли с Томас? Аз отидох да я предупредя, но те бяха заминали. Срещнах Доринда. Когато разбра, че малката излязла, се ядоса много. Каза ли какво стана? Не, Марселино, моля те. Представи си. Щеше да вдигне Олелия до Бога. Знаеш какво прави в подобни случаи. Всички цигани са еднакви. Се драматизират. Превръщат най-малкото нещо в трагедия. Така е, Марселино, така е. Затова се боя да не се случи нещо. Аз предупредих Томас. Казах му да внимава. Томас? Да, влюбен е в Касандра и не знае на каква опасност се излага. Томас е влюбен в Касандра? Симон, трябва да си сляп, за да не забележиш. Всяка вечер стои зад кулисите и гледа изпълнението й. Не, аз мислех, че изпитва същото като нас, че обича като приятел, като брат. Така си мислех. Не, влюбен е. И циганинът е разбрал. Затова не го понася. Но няма причина. Защото Касандра не изпитва нищо към него. Не, Марселино, не, той е... Просто... Какво? Има мечти, Марселино. Има надежди, които вероятно са само химера, но ще се превърнат в голяма опасност за Касандра, ако Рандо научи. Но нима има друг мъж, Симон. Знаеш ли нещо? Не мога да ти кажа, защото Касандра го сподели с Тилико. Да, но не се случи нищо. Това момиче се играе със смъртта. Какво ти е? Нищо. Не си в настроение. Имам си достатъчно причини. И? Какво е станало? Нищо особено. Но след всичко, което се случи, имам причини да страдам до края на живота си. Да, но знаеш, че вината е само твоя. Моля те, татко, не ми го натяквай. Моля те, не дей. Знам, че вината е моя. Знам. Знам, че допуснах много грешки. Но вече си платих, нали? Не ме опреквай повече. Искам да кажа само, че миналото си е минало. Не, татко, нищо не е минало. Нищо. Всичко е тук, всеки ден, пред очите ми. Но болката, гневът и огризенията съсипват душата и сърцето ми. Какво печелиш с това? Нищо. Не печеля нищо. Само се ядосвам. Разстройвам се. Живея в този дом като сянка. Изпълнявам заповедите на всички. Държат се с мен като с парцал. Но един ден така ще побеснея, че ще кажа всичко. Ще кажа истината. Няма да посмееш. Няма да посмея ли? Боиш се прекалено много от госпожа Ерминия.
Ти се боиш повече. Ти си доволен да бъдеш слуга. Щастлив си да изпълняваш заповеди. За това ми плащат. А аз не. Аз заслужавах друго. Поне малко съчувствие. Но хората, които обичах, ми платиха с презрение и унижения. Стига, стига! Госпожа Ерминия може да чуе и да дойде. Не ме интересува какво ще чуе тя. Сега бих могла да й кажа всичко. Добър ден! Нека в дома ти да има много радост и покой. Ще предложиш нещо на циганката. На циганката? Искам да я попиташ дали е готова да се погрижи за едно бебе. Да, но кое е бебе? Дъщерята на Андрейна. Защо ме гледаш така? Толкова ли съм грозна, че те плаша? Не може да бъде. Не може да бъде. Какво не може да бъде? Аз съм тук. Бог ме прати в дома ти. Умря? Умря? Кой умря? Вие... Аз? Но как може? Аз съм тук, жива и здрава. Тук ли са господарите? Не, вървете си, вървете си. Не ме гони, добри човече. Мога да предскажа бъдещето на господарката ти. Кажи, че искам да я видя. Не, тя не иска да ви вижда. Вие сте призрак, вървете си. Не съм призрак. Извикай господаря си. Вървете си, махайте се, махайте се. Вземи малката, че бързам, хайде. Чакай, не искам лъжи и измами. Не ме излага. На бледата светлина се вижда, че е красива като лунен лъч. Ще я взема. Моя е. Ще я отгледам като своя внучка. Какво искаш, Матиас? Видях я, госпожо Ерминия. Видях я. Кого? Госпожица Андрейна. Луд ли си? Каква е тази игра? Беше тя, кълна се. Ти си глупак. Как ще е тя? Не знаеш ли, че е мъртва? Почина преди 20 години. Повярвайте ми. Аз познава госпожица Андрейна. Видях я пред мен. Кълна се. Стига, Матиас. Не знам какво значи това, но ако си се напил... Не съм пил нищо, госпожо Ерминия. Много добре знам какво видях. Много добре. И какво точно видя? Видях нея, казвам ви. Видях я. Къде и кога? Бях в столовата. Чух, че се чука. Попитах кой е. Не ми отговориха. Отворих и я видях. Но това е абсурдно. Беше същото лице, същия глас, същото тяло, същите очи и... попита за вас. За мен? Не, Матиас, стига толкова глупости. Върви си и ме остави на мира. Попитай за господина. Не искам да слушам повече. Сякаш беше излязла от гроба. Стоеше и... Върви си, Матиас, върви си, не искам да те слушам. Вън! Вън! Да, госпожо. Беше призрак. Кълна се. Беше призрак. Касандра, мълча през целия път. Изглеждаш разсеяна. Какво ти? Нищо ми няма.
Благодаря за разходката. Да, но мисля, че не ти хареса много. Не е това. Понякога не става така, както желаем. Касандра, защо настоя да отидем в онзи дом? Той е един от най-големите в града. Можеше да предскажа бъдещето на стопанката и да спечеля малко пари. Ако ти трябват пари, аз мога да ти дам. Никога няма да взема от теб. Защо? Защото си ми приятел. Точно заради това. Циганките приемат пари само от мъже, които са умаяли с танците или с погледите си. Или от съпрузите си. Но аз не искам пари от никого. Дори от Рандо. Аз си ги печеля сама. Да, като танцуваш. Като лъжеш мъжете с очи или с думи. Това ми е работата. И да стоя пред ножовете на чар. Ела, искаш ли да ти гледам на ръка? Да ми гледаш? Добре, кажи, какво виждаш? На линиите на ръката ти има една принцеса. Принцеса? Шегувам се, чакай. Има любов. Голяма любов. Ще те обичат както заслужаваш. Ти заслужаваш да те обичат. Да те обичат много. Много. Ядеш сама? Простете, господине, нормално е прислугата да се храни в кухнята. Говоря за баща ти. Той си легна, не се чувстваше добре. Росаура, искам да ми изпереш дрехите и да ми приготвиш багажа. Ще пътувате ли? Да, за няколко дни. Служи ми нещо удобно, практично. Ще ходите на вилата? Да. Мислех си, че може би ще можеш да... Да? Ами сигурно е прашно, мръсно. Жените чистят по-добре от мъжете. Разбирам. Мястото е доста изолирано и бихме могли да си правим компания. Игнасио, Да, кажи. къде си? Тук съм. Здравей, Игнасио. Да. Господин Муньос е тук. Дошъл е заради парцелите. Да, отивам веднага. Росаура, не забравяй да ми приготвиш багаж. Да, ще се погрижа. А относно почистването на къщата? Не знам, по-добре да го оставим така. Мястото е самотно, изоставено. Само аз ходя там, така че ще се разберем. Добре. Нямаш представа колко се радвам, че ще подпиша документите. Чакай само Луис Давид да разбере, че парцелите, които искаше, ще бъдат мои. Чао. Чао. Росаура, Да? как е Матиас? Почива си, защото не се чувства много добре. Какво е станало? Ами, беше малко изнервен, нищо особено. Сигурно има причина. Какво стана? Нищо. От възрастта е. Не се безпокойте, няма нищо лошо. Знаеш ли, Росаура? Мисля, че трябва да го заведеш на лекар. Не, спокойно, казах ви, не е сериозно. Добре, отивам да работя. Защо си станал? Не мога да лежа след това, което видях. Госпожа Ерминия не ми позволи да я обясня. Татко, това е безумно, за Бога. Как може да ходиш при госпожа Ерминия и да й говориш за призраци? Росаура, беше тя същата. Може да е имало прилика, но не е логично, татко. Не, един човек не може да прилича толкова на друг. Моля те, успокой се. Не ми казвай, че си видял призрака на госпожица Андреина, нали? Може би нещо по-лошо от това.
Къде още да подпише? Отзад и накрая на всяка страница. Приятно е да подписваш подобни неща. Няма да се радваш толкова и на брачното свидетелство. Не можеш да бъдеш сигурен, Защо, Игнасио? защото все още не желая да се обвързвам, татко. Време е да се ожениш, да имаш деца. Не бива да чакаш да остарееш. Чули, дечица, приготви се. Има време, има време. Готово. Добре. Кажи ми сумата, за да попълня чека. Тук е цялата сума, господина Роча. Добре. Така. Заповядай. Поздравявам те. Вече си собственик на земята. Честито. Благодаря, много благодаря. Благодаря ви. Дай да те целуна, скъпи. Толкова съм щастлива. Харесва ли ти подаръка? Разбира се, мамо, много. Благодари на баща си. Той даде идеята. Вече му благодарих, мамо. Няма нужда, честито. Благодаря. Добре, тръгвам. Отивам в клуба. Дано си намеря партньор за шах. Скъпи, защо не играеш с Игнасито? С Игнасито? Не. Той не обича да играе. А и винаги го побеждавам. Ако беше Луис Давид, този, който също играеше чудесно, беше Ернесто. Зет ми. Андрина често го молеше да ме остави и да победя. Тръгвам. Чао, скъпи. Дано победите, господина Роча. Благодаря, Ектор, благодаря. Довиждане, татко. Довиждане, синко, и честито. Благодаря ти. Да пинем по нещо, да го отпразнуваме. Добре, с удоволствие. Може би трябваше да поканим и господина Роча? Не, Ектор, не се безпокой. Винаги, когато наближи годишнината от смъртта на Андрейна, той става много сантиментален. Да, логично е. След толкова години не ми се струва логично. Би трябвало да забрави. Била е единствената му дъщеря. И какво? Той не остана сам. Ние заехме нейното място. Мисля, че вече нито Алфонсо, нито някой друг трябва да си спомня за Андрина. Вече не се държи с мен както преди. Не споделя тайните си. Нима има тайни? Каза, че си се сбил с клоуна, защото е влюбен в нея. Не бива да му обръща внимание. Подразних се, че я е поканил да излязат, да се разходят. Трябва да се научи да уважава жената, която ще стане моя съпруга. Той не може да ми бъде съперник с това глупаво боядисано лице. Щом не те тревожи, защо го нападаш? Защото ме вбеси, бабо. В онзи момент исках да го убия. И щях да го направя, ако не ме бяха спрели. Трябва да се научиш да потискаш импулсите си, защото ще ни донесеш много нещастия. Тези спречкания са неизбежни. И не само. Ще го направя отново. А и не бих сторил нищо, за да го избегна. Разбрали? Като всеки циганин обичаш опасностите и си прекалено сигурен в умението си да се справяш с ножа. Любовта е по-ценна, когато е белязана с кръв. Може би от това се нуждае моята кралица. За да ме обича и уважава така, както аз държа на нея. Добре, вече проля кръв. Успокой се. Това ли наричаш пролята кръв? Само една дръскотина. Не ти ли стига? Не,
Трябва да бъде съперник, достоен за мен. Да знам, че тя наистина го харесва. За да може да забие ножа си право в сърцето му. Струва ми се, че искаш Касандра да се влюби в друг, за да можеш да го убиеш. Да го жертваш пред олтара на ревността си и да посветиш геройството си на нея, като доказателство за любов. Трябва да направя нещо. Трябва да направя нещо, за да я спечеля. Не понасям безразличието й. Когато се ожените, ще бъде различно. Аз искам да ме обича сега. Къде е тя? Не беше в шатрата. Не си почива. Не е в обора при Салвадор. Излезе да се разходи край реката с Глинка. И ти й позволи? Не мога да я затворя като птичка в кафес. Ще умре от мъка горката. Не ми харесва да излиза с Глинка. И от него ли ревнуваш, Ранду? Той е момче. И Касандра го приема като брат. Не искам да излиза с никой мъж. С никой. Благодаря. Ектор, обяда продължи доста дълго. Похарчи почти половината комисионна. Не се безпокой, Игнасио. Сключихме отлична сделка. Да, така е. Тръгвам. Имам други клиенти. Добре. До скоро, братле. До скоро. Чао. Чао. Къде остави колата? Там. Ела. Господине, Да. тя ви го изпраща. Това е циганката от цирка. Виж какво пише. Тази вечер ще изляза. Ще те чакам. Слушай, бягат. Това е покана за среща. Какво ще кажеш? Циганката е доста дръска. Да, изпраща ти бележка. Явно те е харесала много и е решила, че трябва да действа. Какъв късметлия си Игнасио. Личи си, че иска да те опознае отблизо. Онази вечер в цирка искаше да ти каже нещо. Игнасио, ти не... забеляза ли как те гледаше? Не забелязах. Не откъсваше поглед от теб. А сега... ти изпраща това. Но не пише къде да се срещнете. Това е много странно, Игнасио. Да, наистина е странно. Сетих се. Иска, когато свърши представлението, да я чакаш. Онази вечер, ако искаше, можеше да я свалиш. Тази циганка си я бива. Да. Безумно е да ми изпраща бележка по това момче. Тези жени са такива, Игнасио. Импулсивни, страстни. А ти защо си толкова развълнуван? Циганката е красива, Игнасио. Завиждам ти. Отдава ти се чудесна възможност. Наистина ти завиждам. Възползвай се. Знаеш ли, късметлия си. Както винаги. Бабо,
Какво прави Касандра в града? Тя не е в града. Как да не е, Доринда? Видях я с очите си. Очите ти имат нужда от лупи, за да виждат по-добре, а езикът ти е изсъхнал от толкова лъжи. Любовта не може да се защитава от лъжите и измамите. Надменността и егоизмът могат да унищожат най-великото чувство. Гледахте 13-ти епизод от серийния филм «Касандра». Ролите озвучиха артистите Ася Братанова, Даниела Йорданова, Лиза Шопова, Симеон Владов, Емил Емилов, Стефан Срачиджиев Съра, преводач Силвия Илиева, тон режисьор Стефан Дучев, режисьор на дублажа Димитър Кръстев. Viene el destino, entrégame tu alma, la sangre de mis venas fluye como lava por nuestro amor. Reina de la noche, Lidia de princesa, yo canto en la penumbra, buscando en las estrellas tu voz.